предполагам, Бой ще да реши. Да говорим за Килиан Мбапе. Добре, какво ще да кажеш за него? Той е малко силен футболист в Пари Сен-Жермен. Не малко, а много. Добре, вие какво може да кажете? Не мога да кажа. Наистина си е много добър Мбапе в Пари Сен-Жермен. Ама не е Неймар, защото той има няколко милиони евро. Защото той има 200 и няколко милиона. Да. Не, Мбапе има 300 няколко. Как има 300? Защото един път биха Ювентус с 1-2. Ами Неймар, той Неймар, аз не ти вярвам, че има 300. Ти ми вярвай. А вие имате ли нещо да кажете? Ами Кирил Пепе или... Мбапе имам предвид. Да, той е много добър футболист. Знам, че е във Франция. Да. Че какъв ще е поляк. Това е Гласувайте само за Левски. Само Левските се канят като отбор. Тук оператор малко се ядоса. Сега какво имате да кажете вие? Ами, Само ЦСКА. Мбапе никакви оплаквания. Една световна купа, една златна обувка му стига за добро. Има две. Ами добре, нека да приключваме. Нека да приключваме този Искам запис. само да кажа Добре. нещо. Един път биха Хърватия с 4-2 и Меси го бяха били с 4-3, а тази година, 2022, биха Франция с Блюспи на 3-3. Добре, да приключваме този запис.